Бързо минута към Надя Ганчева, за да разберем обстановката в Орландовци. Чухме от нея преди малко, че до вечер отново се организира събитие, което от полицията имат съмнение, че бъде посетено от, мисля, хулигани. Така че ще бъдат подготвени. След малко ще имаме връзка с Надя Ганчева. Да започнем направо с коментарите. Харлан Александров, Тихомир Безлов. Какво се случва? Поредна серия ли е това или прелюдия към нещо друго? Според мен това, което се случва, е, че падна табуто върху конфликта, сблъсъка и насилието и разрушителната агресивна енергия по границите на две гетоизирани общности, каквито са българската и ромската в България, за жалост трябва да се каже това, излъчват своите ударни групи. Етнически конфликти ли са това, което по места наблюдаваме, или нещо друго? Не, мисля, че това е феномен на културата на бедността, на гетото, която валоризира агресията, в която насилието е начин да утвърдиш авторитета си и да постигнеш престиж от двете страни. Да. И каква е прогнозата? Какво ще се случи? Или първо вашия анализ за произхода на това? Значи аз две неща бих искал да кажа. Значи първо, това, което го преди 5 или 6 години го нямаше в ромските гета, вече го имате. Това, което имате, едно младо поколение, което, ако се опитате да видите случая в Гърмен, предполагам, че и тук ще го намерите това. Млади ромски младежи, мъже и така нататък, обикновено излезли от затвора. Около тях братя, братовчеди и така нататък. Те създават едно ядро, което е доста агресивно и което всъщност за първи път виждаме, нали, да излиза навън и да е склонно към насилие. Има случая, не знам дали е бил такъв в Орландовци. Ами, ако реконструираме... Да влезе значи, ако видите, нали, предишната... Да, но погледнете предишния ден, какво се случва. Имате някакъв спор, в който българската група, да кажем, е по-многобройна, след това идва ромска, с брадви, тояги, бухалки и така нататък. При което, нали, имате 6 човека, които влизат в Пирогов. Андрей Речев каза, свърши времето на страхливите цигани, така ли? Да, точно така. Това ми на мен е тезата. Също го имате в Гърмен. Значи може да видите от камерите на банкоматите, нали, една група, която слиза огромно количество, малки деца включително. Малки деца бяха? Да, малки, големи, всякакви. Значи имайте предвид, че същото го имате в Гърмен. 5-6. Тоест, според вас, новия момент този път е, че агресията вече идва и от гетото, а не просто агресия отвън към гетото, така ли? Да, значи според мен отвътре за първи път това, което виждате, като говорите с хората, които са в гетото, примерно имате една група, които висят на лостове, вдигат кофи, т.е. цялата тази борческа култура, която има при белите момчета, изведнъж виждате и там. Карат някакви БМВ-та, нали, такава полза на потреблението, т.е. нещо, което не го е имало до преди 5-6. Житейски раб и при циганите. Да, значи един от проблемите, нали, винаги, което сме си казали, защо го няма това, което го има примерно в негърските гета, в Съединените щати или латино гета. И няма огое, защото имате рода, който... Защо се получава? Това е насилническата култура. Това е лидерството, което се налага чрез властово присъствие и което подрива традиционния авторитет на възрастните мъже, най-често в тези общности, което все пак можеше да има удържащ и овладяващ ефект. В момента, в който станат неуправляеми вътре в общността такъв тип групи, имаме вече класическо гето с компонента насилие, който както казва Тихомир и както Андрей Райчев е отбелязал много точно, до сега не съществуваше. Ние имахме привилегията да живеем с гета на бедността, защото много дълго занемарихме гетото. Оставихме го да крепне, да кипи, да втасва, да ферментира и то съвсем закономерно роди отровен... което го имате от Латинска Америка до Северна Америка. Към Надя Ганчева, тя ще ни срещне с един от жителите на Орландовци. Наде, здравей отново. Да се представи човека до теб, кой е, с какво се занимава, за какво се бори. И неговия разказ. И неговия разказ за живота в Орландовци.
Двама души има при нас и двамата живеят тук в Орландовци. Ще започнем с тях разговора хронологично. Първо с дамата, за това да ни каже от кога и какъв точно е проблема, защо се стигна въобще до тук. Може ли само първо да ни се представите? Евгения Каменова се казвам, от квартал Бенковски съм и съм тук, защото преди 20 дни имаше същия инцидент и в квартал Бенковски, но не се стигна до такова отразяване, до такава гласност и до такава намес. След този инцидент извикахме двама кметове, извикахме полиция, за да разговаряме с тях. Ще се вземат ли някакви мерки срещу такива посегателства, за да не ескалира процеса, защото започва предизборен период доста отдалеч и очакваме нещо да се случи. Никакви адекватни мерки не бяха взети и се стигна до следващия инцидент. След като се стигна до следващия инцидент, всъщност беше организиран и протест. Този протест обаче имаше ли провокация, имаше ли хора, които бяха докарани специално за да провокират агресия? Аз лично не съм виждал автобуси или бусчета някой да ги докарва хората. Обяснявам хронологично. Надя, само да разберем с кого говорим. Кой е човека, с какво се занимава? Надя, извинявай. Да разберем с кого говорим. Кого слушаме? Да, извинявай. Първо да се представиш. Симон Милков се казвам. Част от пострадалите момчета съм в събота вечерта след побоя. С какво се занимаваш, питат от студио? С какво се занимавам? Работя в София и това е, студент съм. Така. Имаше ли хора някакви... Пак казвам, че се събрахме тук. Идеята на протеста беше да изразим несъгласието си към, ако искате, политиката, която е, как да кажа, която разделя българи и роми, неравнопоставеността пред закона спрямо българи и цигани, но никой от нас не искаше да се стига до тези ексцесии, които видяхте и вие, самите журналисти, с нощи тук. Аз лично бях малко по-нагоре в улицата, когато имаше набит един от циганите, лично му извадих езика, оказах му първа помощ, поради простата причина, че аз не съм съгласен. Как да кажа, насилието поражда насилие. Разбирате ли, никой от нас, пострадалите момчета, не е искал този протест да се превръща в това, което се превърна с нощи. Наистина има голям ефект, наистина хората са изнервени, наистина има голяма агресия. Нормално е, когато едно напрежение е провокирано с години, в един момент просто да кипне, как да кажа, това е като огън, етническия конфликт е като един огън, той разпали се и изпепелява всичко около себе си. Тези хора, които бяха тук, видяхте и политически лица, видяхте Боян Расате, видяхте и Илия Илиев, видяхте много хора имаше, които бяха тук с една единствена цел, да използват този проблем, това напрежение с една единствена цел. Дали политическа, дали предизборна, това трябва да кажат самите те. Аз лично не съм съгласен с това нещо. Сега, има слухове, обаче, смисъл, говори си и ти беше също близо до политическа партия. Не дейте, значи, не дейте да го изкарвате. Така, аз съм гражданин, преди всичко имам си моите законни права. На 23 години съм, за разлика от циганите, аз работя, изкарвам си прехраната честно и съвестно. Бях тук редно с всички хора през цялото време, самите вие, журналисти, видяхте, аз вървях. Пред всеки един човек им казах, моля ви, проявете разум. Не трябва да се стига до тук. Ако отговаряме на насилието с насилие, докъде ще стигнем? Нека да прилагаме законите на джунглата, тогава и да не сме тук. Понеже разпознаваш политическите лица, затова питам. Вие беше близо до Бареков, нали така? Кой? Ти. Бареков не е бил с нощ тук. В смисъл, аз да работя в неговия екип, но това няма никакво значение, хора. Аз съм пострадал. Събота вечер заедно с всички други момчета, Калин, Веско, Валю. Абсолютно всички момчета, аз събирам с тях. Това са момчета, които играят хип-хоп танци, може да ги видите на Витушка. Всеки един ден, когато в по-топло време, те са там и изкарат прехраната с танци. Те не са етнически настроени към циганите. Има ли вариант хора близки до политически партии в началото да са организирали протеста с идеята той да бъде мирен? Ако визирате мен или Бареков, в това да е организирал протест и да насаждаме етническо напрежение, не е така. Аз дори не съм се чувал с него последните 4 дни. В смисъл, аз заставам гордо зад него. Някой да объркал плановете първоначалните, които са били за протест. Да, но не сме ние. Пак казвам, момчета, които пострадахме в събота вечер. Лично аз се обадих на всички журналисти тогава, когато стана побоя. Снимките, които бяха разпространени в медиите, ги направих аз. Поради простата причина, че аз в качеството си на гражданин бях набит от хора, представители на етнос. Моите права бяха потъпкани, достоинството и самочувствието ми също. Тук не става въпрос за политика, не става въпрос за Бареков, не става въпрос за никой. Говоря за проблема в събота. Аз искам за Бенковски, жената само да кажете една дума. И в политически, но не от мен. Да, слушам. Жената дали още е при теб, Евгения, мисля, че каза, че в Бенковски има особен случай. Може ли с едно изречение или ти, или тя да кажете какво е станало и отново ли е било конфликт заради силна музика или нещо по-различно? Да, тя ще ни разкаже малко повече за инцидента в Бенковски, за който всъщност никой не е разбрал, че се е случил преди този последния.
Какво се е случило точно? Искам да разбера защо никой не е разбрал, при положение, че в Пирогов имаше настанени пострадали лица с леки средни поражения и след това има същото нещо, млади хора, седящи на пейките на стадиона в Бенковски, който е достъпен и разговарящи мирно, са нападнати от група с етнически елемент, въоръжена с метални пръти и бухалки. Аз не знам кой се разхожда по улицата с метални пръти и бухалки, може би да се подпира с тях или как. Има ли някакъв конфликт? Не, няма никакъв конфликт. Седящи хора, които се седят на стадиона. Имало е момиче с тях, жена, която е била до тоалетната, там има и тоалетни, се оплашила, не е посмяла да излезе. Хората се страхуват, дори не искат да излязат с лицата си, да се оплачат и да подадат официална жалба и да си потърсят правата. Защото са заплашвани. Аз бях заплашвана точно преди 5 минути на Долния ви. Излезнах от къщи, защото гледах по телевизията предаването. Отидох долу при църквата и попитах защо снимат и защо, същия въпрос, който зададох и на вас. Защо снимате тук на асфалта? Искам да отидем долу и да попитаме на какво основание изобщо съществува такава махала. Ние ще следим и там, ще проследим и до вечера как ще протече протест. Надя Ганчева, благодарим, бързаме към коментарите в студиото. 3 минути това момче, което говори с Надя, което каза, че имал нещо общо с Бареков, то даже и гласа му приличаше много, няма значение. За 3 минути в този разговор споменаха имената на 3 политически представители на 3 партии. Илия Илиев, това е депутат от ДПС, Расате, Националистическа партия и Бареков. За 3 минути. Дайте да поговорим за това. Значи, същото нещо направи впечатление в Гърмен, между другото. Там, примерно, ВМРО бяха много активни. Според мен, разбира се, че имате и политическо желание да използвате конфликт. Част от проблема е как точно тези политици се опитват да го правят. Дали просто отиват там, защото ние чухме, че са били там. Разконспирирайте ги. Неутрализирайте бъдещи действия. Или просто привличате гидките. Защото едно от нещата, които видяхме от 2011 Катуница, имахте много активни агитки. Същото имахте и през 2013 и при двете групи протести. Така че агитките не ходят просто така. За мен въпросът е, съществува ли проблем, който някой иска да яхне и да осребри, или някой създава проблем, за да има какво да яхне и да осребри, или двете? Защото природата на конфликта е такава, че обикновено той има своите социални, икономически и дори етнически основания, след което, най-вече културни, той просто се предоставя за политическа злоупотреба. Желаящите да злоупотребят с него, на свой ред го интензифицират и го влошават. Това, което обаче искам да кажа, че това, което по нас наблюдавам, тъй като заговорихме за ромските проблеми и за политика, последните месеци виждам доста сериозно разтревожване сред българските политици, които сякаш си дават сметка, че е много лесно този тип конфликт, от който се възползва. Вчера имаше пресконференция на Реформаторския блок, в която изключително ясно и категорично бяха заявени десни политики. Значи, когато Радан Кънев и Петър Москов казват, трябва да има повече държава в гетото, те дават заявка за дясна политика. Когато критикуват декадата на ромското включване, между другото, те критикуват лява политика. Един от парадоксите на България, за да изясним кое къде е, малко да внесем ред в този хаос, е, че много дълго време неправителствените организации, граждански организации, финансирани от международни фондации, всъщност прокарваха един тип политики, които в западните страни биха определени като леви. Всичко, което е свързано с интеграция, всичко, което е свързано с подкрепа, с създаване на шансове, с права, с компенсиране на... Това като че ли се провали? Ами има такъв възглед в момента, който е много популярен. Това е доминиращия възглед, че цялото това включване е провал. Точно за това възниква въпроса. И аз мога да ви кажа 2 неща, според мен, които са ключови. Значи, първи основен проблем. Гледахме немската статистика на български граждани. Най-честите членове, по които се повдигат обвинения. Знаете ли кога най-честите? Сексуални отношения с непълнолетни. Какво означава това? Това е точно тази ромска група, която се женят на 13-14 години, има дете, има дете. Тук всичките организации пък ще кажат, нарушавате традицията. Чакайте, в българския закон имате закон, имате в наказателния кодекс, имате 2 члена. Депутат от ДПС Илия Илиев обясни, че това е традиция и нищо не може да се направи. Ще се наложи да напусне този възглед, господин Илиев. Ако вие искате да споделяйте го,
Но аз си мисля, че вие ако дадете на едно 13 или 14 годишно дете да роди, насилствено в крайна сметка, защото семейството го притиска, познайте какво дете ще роди, какво ще се случи с това дете до 18 години. И представете си, това дете спира да ходи на училище. Да, Какво се случва с неговите деца и така нататък. И това държавата ни гледа в обратната посока. Като говорите с полицаи, те ми казват същото. Традиция, аз не мога да се занимавам с това. Това е абсолютно Германия това не е традиция. В момента, в който го сложите точка на това, вие първо тези деца ще завършат училище. Това безобразие обаче, което... Това е, вижте, връщаме се очевидно към проекта за модернизация. Трябва да приемем, че той не се е досъстоял в България. И цялата идея за постмодерни мултикултурални политики просто не работи за определена категория ситуация. Освен това, имаме ли изобщо време? Имам съвсем кратко нещо, искам да кажа. Има и либерална политика, обаче, и колкото и да е интересно, може би няма да ви хареса, но нейният най-силен говорител е Лютви Местан. Когато той казва, искам там колко 200 милиона за детски градини в гетата, той всъщност казва, трябва да се даде шанс на младите хора от тази общност да стигнат до училището, защото те не стигат по естествен път. И тогава да се преборят за равнопоставена позиция. Тоест ние почваме да се оформя лява, очаквам БСП да влезе във форма и да започне да се ангажира с нея, дясна и либерална политика. Прави ли се нещо от страна, например на Движението за права и свободи, наистина младите цигани да стигнат до училището? Това, което виждате в Гърмен, виждате две крила на ДПС, които се борят точно за тази общност. Тези хора не се занимават с тези деца да не раждат, тези хора не се занимават тези деца да ходят на училище. А с какво се занимават? Да гласуват. Това е което се интересува. Защото ДПС, ако погледнете, 2001 година има 300 хиляди гласа, 2014 има 600 хиляди. Нямаме отвояване на турския електорат демографски, нали? Сцената на какво, кой какви гласове трупа. Тема с продължение. Благодарим ви. Тихомир Безлов, Харалан Александров.